В този урок ще ви покажа възможностите на AutoFilter, ще ви покажа и как да го автоматизирате. Ако сте обърнали внимание, в минали урок 8 канал го нямаше. Аз сега го добавих и всъщност ако отидем в аранжимента, ще забележите, че инструмента липсва. Сега ще ви покажа два начина, с които можем да добавим клип в аранжимента. И двата са доста лесни. Просто драгвам клипа тук, като не изпускам бутона на мишката. Натискам табулация и интерфейса на Ableton се превключва от хоризонтална в вертикална среда. Другия начин е подобен, само че вместо да натискате табулация, драгвате клипа горе при тези две кръгчета. Горното отговаря за аранжимента, а долното за сесията. И сега просто слагам клипа в съответния канал и го развлачвам. Забележете, ето този бутон тук се активизира. Това означава, че в момента е активирана вертикалната среда и в случая има приоритет пред аранжимента. Така че той в момента не е активен. Това ще познаете по това, че той стана червен. За да чуем аранжимента, просто натискам бутона горе. И сега ще ви го пусна с новата писта. Седми и осми канал ще ги групирам, тъй като искам да им сложа AutoFilter наведнъж. Той се намира тук под Live Devices, Audio Effects, намирам AutoFilter и го слагам върху групата. Ето го и самия ефект. В черния прозорец визуално е показан и самия филтър, като го развалчам наляво или надясно, той филтрира зададената от нас честота. AutoFilter има 4 различни вида филтри, сега ще ви покажа два от тях. Те са съответно Low Pass филтър и High Pass филтър. Като Low Pass филтъра пропуска честоти само под зададената от нас честота, както е в случая 1 кГц, а пък ако натиснем High Pass филтър ще пропуска звуци само над тази честота. Сега ще солирам групата и ще чуете самия ефект по-добре. Low Pass филтъра заглушава звука, а пък High Pass филтъра го изтънява. Забележете, под филтриращата честота има един бутон Q, той отговаря за резонанса. Това, което той прави е, че засилва или намалява нивото на филтъра при мястото на засичане и по този начин засилва самия ефект. Също така забележете, че всеки път, когато променям някой параметър на AutoFilter, в канала на групата има една червена линия и тя е взаимно свързана с самия филтър. Това е мястото, където се автоматизират различни параметри в даден ефект или инструмент. Натискам два пъти с бутона на мишката върху нея и оставям маркери, които управляват и самия филтър и по този начин мога да записвам автоматизация. Сега ще направя една автоматизация, съответстваща на нашия аранжимент. Но ще избера High Pass филтър, тъй като той ще подхожда повече на нашия проект. Сега ще отпуша и другите канали и ще чуем как звучи всичко това нещо събрано заедно. Сега ще ви покажа как да автоматизираме повече от един параметър в AutoFilter. Първо тук ще натисна този бутон с плюсче и сега ще се отвори нова писта, в която е поставена автоматизацията на филтъра. А пък горната писта остава празна и в нея ще сложа автоматизиращата линия на резонанса. Това става като натискам върху падащото меню на групата, избирам AutoFilter
и от падащото меню под него избирам резонанс. И сега виждате, че тази червена линия отговаря пък за Q-то на филтъра. Този път ще автоматизирам резонанса, ще пусна на проекта и ще чуем какъв ще бъде ефекта. Автоматизацията вдъхва повече динамика в проектите ви и ги прави да звучат по-интересни, така че не се колебайте да ги ползвате. В следващия урок ще ви покажа как работи Groove Editor, който е нов за версия 8 на Ableton.